Здравейте от продуктовия център на HD Medical. Включваме се днес, за да ви дадем няколко лесни стъпки как да използвате правилно нашите инхалатори. Казвам се Мартин Иванов и се надявам да ви бъда полезен днес. Когато разопаковате вашият инхалатор у дома, първото нещо, което трябва да направите е да премахнете гумените тапи от изходите за газ. След това отворете резервоарът за вода и напълнете с дестилирана вода. Такава вода може да купите от аптеки и бензиностанции. Попълните, след което затваряте. Ние вече сме напълнени с вода. Сипете 2 литра, 2 литра и половина. Капацитетът е 3 литра, но не пълнете резервоара догоре. Следваща стъпка. Увлажняващата чаша, която е отпред. Издърпайте я към вас. Можете да оставите празна, а можете да сипете малко вода. Изборът е ваш. След като напълните с вода, поставяте отгоре гумените тапи. Връщате обратно на нейното място. В процесът на инхалиране тази увлажняваща чаша може да се напълни постепенно с вода. Ако това е така наречената конденс вода. Ако това се случи, отворете, изхвърлете и я поставете на мястото й. Следващата стъпка – включете към захранването. Вземете назалният катетър от аксесуарите на продукта и свържете. Правилният начин на свързване е Y конектора влиза в изходите за газ O и H и третият P влиза в третият отвор. Поставяте на лицето на залният катетър. Може да пристегнете под предичката, ако е необходимо. И след това включваме. Избирате програма. Продължителна програма на газ. Continuous Mode. Pulse. Винаги машината стартира на максималната производителност на газ. Можете да регулирате потока, да го намалите или увеличите с левият бутон. С другият бутон може да промените времето. И след това стартирате. Няма нищо сложно, уредът е лесен за употреба. Надявам се да сме били полезни. Пожелавам ви страхотен ден!